За пореден път ще ви изтормоза с един литературен прочит, за който ще помоля Пламката да дойде и да ми помогне, за да се потопим така в историята, за която ми се иска да разсъждаваме днес. Саул сложи шлема си на главата на Давид. Отстрани това изглеждаше като някакво странно коронясване, но не за царуване, а за жертва, за смърт. Шлемът натисна главата на Давид. Бронята натежа на раменете му, а меча се люшна до бедрото му. За миг Давид изчезна и на негово място се появи някакво умалено копие на Саул. Той хвана мечът за дръжката и усети, че това е оръжие създадено за чужда ръка. Хората наоколо очакваха от редиците им да излезе войн, който поне малко да наподобява гигантският филистимец Голиат. Той бе страховит. Всеки ден слизаше от хълма, на който бе разположен лагера на филистимците, и заставаше в долината между двете армии. Приличаше на някакво митично чудовище. Облечен с медна люспеста броня, която блестеше на слънцето и заслепяваше онези, които гледат в нея. Гледката създаваше усещането за някаква гибелна опасност, надвиснала над цял един народ. Давид направи крачка. После още една. Движенията му бяха мъчителни и тромави. Сякаш някакъв корав пашкул го беше обвил. Почувства неистова нужда да съблече доспехите и да се освободи от тази задушаваща обвивка. Започна да ги маха едно по едно. Първо шлема, после меча. Когато и последната част бе свалена, усети необясним прилив на енергия. Онази приятна лекота, която човек изпитва, когато от гърба му падне тежък товар. Усети слънцето върху себе си, пое въздух и се усмихна. След това постави меча върху купчината доспехи до себе си, погледна към царя и рече: не мога да ходя с тези доспехи, защото не съм навикнал. Това, което обаче си мислеше, беше: не съм ги опитал. Не са минали теста на битката и опасността. Не знам как да боравя с тях пред лицето на смъртната опасност. Давид облече овчарската си туниха и хвана тоягата си. Отново беше себе си. Това бяха същите дрехи и същата тояга, с които застана пред пророк Самуил преди време. Пророкът изля мирото върху главата му и то потече върху това облекло, дрехите на овчар. Духът започна да го изпълва отново, както в деня на помазанието. Увереността започна да набъбва в душата му. Давид взе и уви вървите на прашката върху едната си ръка и взе овчарската си торба в другата и тръгна към реката. В умът му нямаше никакво съмнение. Господ, който ме избави от лъва и мечката, ще ме избави и от филистимеца.
Давид положи последния гладък камък в торбата, изпъна вървите на прашката си, хвана тоягата и тръгна надолу по хълма към долината. Назад останаха Саул и неговите слуги, неговите съвети и неговите доспехи. Напред беше Голиат в целият си блясък. Давид вървеше напред и усещаше същата сила и енергия, която му даваше смелост да гони зверовете в пустоща. Беше дошъл редът на поредния звяр. Благодаря ти, Пламка. Чудесен прочит на един така леко посредствен текст, с който си позволявам да навлизам в това кой какво си е мислял и какво се е случвало, за което се моля да ми простите. Но мисля, че малко ни помага така да се потопим в атмосферата на тая случка, за която ми се иска да разсъждаваме днес. Една от най-известните истории в Библията. Но преди да се гмурнем в тая история, ми се иска да помислим за нещо, за едни въпроси, които си задаваме често, аз поне. Как изглеждам? Какво си мислят хората за мен? Какво представлявам аз изобщо? Какво мога, какво знам, какви качества имам? Имам ли значение? Забелязва ли ме някой? Всъщност, кой съм аз? Накрая на тая история с Давид и Голиат четеме един много странен абзац в 1 Царе 17 глава 55 стих. И там пише така: а Саул, като видя Давид, че излиза против филистимеца, това е момента, в който завърши нашия литературен прочит, как той слиза надолу към долината, каза на военачалника Авенир: Авенире, чий син е този момък? Авенир рече: заклевам се в живота на душата ти, царю, не зная. И царя каза: попитай, чий син е този момък. Явно е усетил нещо, става интересно. Това агънце, дето го пращаха на заколение. И като се върна Давид от поражението на филистимеца, Авенир го взе и го доведе пред Саул, и главата на филистимеца беше в ръката му. И Саул рече: чий син си, младежо? Сега, това е много странна история, защото миналата глава те не само, че се запознават, ами Давид му свири, става му оръженосец, словото казва, че Саул го е обикнал и така нататък. Защо не знаеше кой е? Има много и най-различни обяснения, към които ще се върнем по-натам. Но цялата тая глава завършва с този въпрос: чий син си, младежо? Чий си? Понякога ние си задаваме въпроса: кой съм аз? Но в стари времена този въпрос е звучал по различен начин. Ако сте били някога на село при баби и дядовци, като деца, там не питат кой си, а питат чий си. И това е малко странно, малко обидно. Нали? Защо? Аз съм една самостоятелна личност, разбираш ли? Аз съм една вселена. Ти трябва да ме опознаеш. Обаче на село не те питат кой си, а те питат чий си. И като им кажеш чий си, те викат: аха, ясно. Всичко ми се изясни сега, разбрах защо си ми брал от джанките. Дет те фанах. Примерно. Нали, това са моите преживявания, вашите най-вероятно са различни. Чий си? Между другото, подозирам, че това е една от причините, поради които в България хората имат по 3 имена. Не знам дали сте забелязали. Има други държави, в които имат по 2. Нали знаете? Американците, примерно, имат по 2. И си слагат понякога нещо там по средата, за да звучи по-внушително, но обикновено това не е бащиното име, както е при нас. А при нас стои едно бащино име. За да бъде ясно на всички, чий си ти. И като си кажеш името на 3 имена, и така, аха, ясно. Даже аз напоследък все повече навлизам в така наречената руско или бившо руско говоряща среда.
Там даже не се използва фамилията, само бащиното име. Ако искаш да се обърнеш почтително към някой, го наричаш с бащино име. Така че, моля, от тук насетне Николай Василевич, ако е удобно, така да се обръщате към мене. Шегувам се. Но това е един интересен въпрос. И днеска ми се иска наистина да си поговорим малко за тая наша същност, за тая наша идентичност, на какво се крепи тя. Имаме ли увереност? На какво се крепи нашата увереност? Какво е усещането ни за самите нас? И въобще как се справяме с цялата тая работа? Но разбира се, преди да дойде великата победа на Давид, се случи този епизод, за който слушахме. Аз, разбира се, все пак ще го прочета и в оригинал, за да не се обърка някой, че тия литературни разсъждения и въображения са меродавни. И така в Първо царе 17 глава, от 37 стих пише така. Рече още Давид, Господ, който ме отърва от лапата на лъв и от лапата на мечка, той ще ме отърве и от ръката на този филистимец. И Саул каза на Давид, иди и Господ да бъде с тебе. Тогава Саул облече Давид с дрехите си и сложи меден шлем на главата му и облече го с броня. И Давид препаса неговия меч над доспехите му и се постара да повърви, защото не беше свикнал с тях. Тогава Давид каза на Саул, не мога да ходя с тези доспехи, защото не съм навикнал. И така Давид ги съблече и взе тоягата си в ръка и като си избра 5 гладки камъка от потока, ги сложи в пастирската си торбица, той се приближи към филистимеца с прашката си в ръка. Близко сме до оригинала. Сега, кои са главните герои, действащите лица в тази история? Кажете ги, да. Виждаме ги, но все пак. Предучилищната, да. Има един скрит, ето. Пускам жокер. Искам 4 имена. Кажете ги, да, айде. Да не губиме време. Давид, разбира се. Голят, Саул. Господ, станаха 5. Извинявай, аз пропуснах Господа, но със сигурност щяхме да стигнем до него. Авенир беше в другата история, народа също интересно. Но тази история има... кой каза? Самуил. Тази история има разказвач. Между другото, в нашата Библия се наричат тия книги Първо и Второ царе, но всъщност на други места ги наричат Първо и Второ Самуил. Така че, понеже тази история е описана с големи подробности, ако Самуил я е описвал, то ние имаме така един много интересен... Аз ви подведох, като казах, участници, но той е един наблюдател. Но хайде да започнем... С кой да започнем? Да започнем с най-лесния, с Голят да започнем. Кой беше той Голят? Той беше един интересен образ и до ден днешен е много така известен. И даже на децата в неделното училище им е известен. Добре, няма да стане с технологията, затова имам план Б. Голят, всъщност, според мен, тук има леко типично за тая традиция, от която сме ние Божиите църквени връзки, нали, се правят интересни, но аз смятам, че има достатъчно основания да смятаме, че е така. Всъщност, Голят е наследник на едни изполини, които още по времето, айде да не връщаме към Битие и към историята с Ной и Божите синове и човешките дъщери, които бяха създали тези интересни изполини. Но спомняте ли си, когато отидоха съгледвачите да гледат обещаната земя и какво видяха? Видяха едни огромни мъже, гиганти, подобни на този Голят, и казаха, тая работа не е за нас. Ние сме като скакалци пред тях. Няма да може да ги завладеем. Обаче, Исус Навиев беше смел човек и халев и те казаха, Господ е с нас, не бойте се. Те имаха същия дух, какъвто имаше и Давид. И в Исус Навин 11 глава се казва нещо интересно. Само да кажем, че Голят идваше от град Гет. Това е много важно. Това не е английското Гет, да хванеш нещо. Това е един древен град. И вижте какво пише в Исус Навин 11 глава от 21 стих. В онова време дойде Исус и изтреби енакимите.
Това са тези великани. От планинската земя, от Хеброн и от Девир и от Анав и от цялата Юдова хълмиста земя. И от цялата Израилева хълмиста земя. Исус ги обрече на изтребление заедно с градовете им. Не останаха енакими в земята на израиляните. Запетая. Някои от тях останаха само в Газа, Гет и Азот. В Гет, откъдето беше този, бяха останали някакви такива великани. И това е един дребен, но според мен интересен детайл, на който аз ще направя много бързо и сравнително плоско приложение. Но то е, че когато трябва да изкореняваме злото и не стигнем до край, то се връща обратно под формата на едно чудовище, което е готово да ни изяде. И може би си струва да се замислим, има ли неща, които е трябвало да унищожим, имало ли е навици, имало ли е поведение наше, което е изкоренено зло. Кои са уния изкоренено зло? Кои са уния плевели в нашите души, които имат потенциал да растат и да се върнат под формата на чудовища и да отворят паст, за да ни изядат. Така че тая недовършена работа, която се връща да ни унищожи, тия компромиси, тия кътчета, които оставяме в страни от Божието присъствие, наистина растат и могат да се превърнат в чудовища. Естествено, аз съм последният човек, който би трябвало да говори за недовършена работа и как хубаво да се свършва работата. Жена ми се усмихва, тя знае най-добре за какво става въпрос. Но тук говорим за духовни неща. Тук говорим за недовършената духовна работа, за нашето недовършено освещение, за нашето недовършено посвещение, за недовършеното изкореняване на злото и греха. И така появи се този великан от Гет и хвърли презрение върху Божия народ. Сега, тук малко намесвам и Самуил като един невидим, но присъстващ персонаж, разказвач на тая история, защото, както знаем, Самуил беше едно детенце, което се роди по чуден начин, майка му го посвети и той отиде да живее в дома на Божия пророк и съдия, който беше един интересен човек или посветен на Бога и така нататък. Но той толкова много служеше на Бога, че не му оставаше време да възпитава синовете си. И двамата му сина станаха абсолютни, не знам коя е най-правилната богоугодна дума, която мога да използвам тук, но те бяха едни нечисти, покварени хора, които правиха постоянно зулуми, което идва да ни напомня, че отговорността да си възпитаваме децата не може да я заменяме с отговорността да служим на Бога. Тези две неща не само, че не са взаимно изключващи се, те са дълбоко взаимосвързани. И ако ние не изграждаме нашите физически или духовни деца, ако ние не влагаме в хората така, че след нас да остане нещо, да има едно здраво поколение, което служи на Бога, се проваляме много фундаментално. Ситуацията беше много тежка и въпреки, че Самуил вече живееше в дома на или вече започваше да пророкува, Господ му разкриваше неща, народа го харесваше, той се утвърждаваше като пророк. Въпреки това, поради неправедното ръководство, Господ реши да накаже своя народ и Господ предаде евреите в ръката на филистимците. И се случи нещо много страшно. Филистимците плениха същинския символ на поклонението към Бога. Ковчега на завета. Кевота от филма за Индиана Джонс. Един страшен, мистичен, божествен обект. Те го плениха. Познайте къде го занесоха. Първо в Азот и после в Гет. Може и в Газа да са минали, не се знае. Занесаха си го там, в тези градове, където беха останали кой? Нашите приятели, добрите великани. В кавички добри. Те не са добри, те са от лошите. И сложиха ковчега на завета в капището на своя бог Дагон. И бяха много щастливи. Без да си дават сметка, че те просто бяха инструмент в ръката на Бога, който искаше да леко да ушамари. Ние днес не използваме тези методи във възпитание. Нито метафорично, нито реално. Но в Библията от време на време Господ, да кажем така, сериозно обръща внимание на своя народ на някои неща.
И то чрез загуби, чрез загубени битки, чрез унижение, което те истински да почувстват. Така че, приятели, следващия път, когато много се изложите и не ви се получат нещата и така се чувствате унизени, замислете се дали Господ не се опитва нещо да ви нашепне. Понеже това са най-ценните уроци, много по-ценни от тези, които учиме тогава, когато сме в пика на славата, прожекторите светят в нас и даже не ни потича капчица пот, ние сме в зона на комфорт. Бог допусна това да стане, за да се замисли неговия народ. Да, обаче там се случи нещо странно. На сутринта щастливите филистимци или може би снощни махмурлии, които така са пирували, събуждайки се, отивайки в храма, завариха своя бог, паднал, Дагон, статуята на Дагон, паднала пред ковчега на завета и двете му длани отсечени. Силата на този бог се покоряваше на ковчега на завета, на невидимия бог на евреите. И това беше едно чудно и странно знамение. И те се оплашиха и осъзнаха, че не бива толкова много да пируват и толкова много да се радват. Пише, мъжете се оплашиха и казаха, дайте, ние имаме тук 5 града такива в филистимската земя, ние сме едно такова сложно царство, дайте да го занесеме в друга. Къде го занесеме? В Гет. Занесаха го в Гет. Там отново имаше язва и поражение върху мъжете. Словото казва, че те бяха поразени с хемороиди. Извинявам се. Библията я пише тая дума, имам право да я кажа. И просто страдаха ужасно до такава степен, че се покаяха. Вижте, понякога нечестивите хора разбират Господ. Какво се опитва да им казва, а праведните понякога си правят оглушки. И те взеха, направиха, в духа на хумора, много пише, 5 златни хемороида по 5-те града, които са филистимски, сложиха ги в ковчега и с почести и с извинение го върнаха обратно на евреите този ковчег. Но това е един интересен епизод. Не дайте да помните само хемороидите. Има по-дълбока мъдрост тук в тази история. Но Господ позволи неговия народ да бъде унизен и това беше свързано с тези градове, с това неизкоренено зло, с тези все още живеещи изполини на терена на светите земи. И затова отново бих попитал, има ли такива неизкоренени кътчета, които водят до нашето падение, до нашето унижение? И така, Голят се появява от този град, свързан с унижението на Божия народ, но и свързан с незасенчената Божия слава и мощ, която се изяви върху тия хора. Ние винаги си мислим, че когато Давид излиза, когато филистимците тръгват на война срещу евреите, те са едни арогантни, безстрашни войни, които не им мигва окото и са готови да те разкъсват. Не знам, изправили ли сте се някога срещу такъв противник в живота си, който изглежда много страшен? Понякога цялата страховитост, цялата постановка, целият етюд, който се играе с доспехите, с виковете, с хулите, с ругатните, с презрението, с клетвите, е демонстрация. Аз напоследък не знам как се зарибих, гледам смесените боеве в UFC. Наскоро имаше едно много нещастен епизод, в който най-голямата звезда, може би в UFC, един Конър Макгрегор, който е абсолютен властелин на словото. Така ги обижда, като един древен Голят. Така ги прави за 5 стотинки. Излезна, опита се да го ритне на оня нещо, си изкълчи коляно и замина. Това беше. Иначе много страшен. Искам да ви кажа, че тия страховити приказки понякога крият една вътрешна лека неувереност. Когато по-късно четеме за битката между Давид и Голят, Давид хвърли презрение, каза, куче ли съм аз, ти си едно нищожество, ще те разкъсам. Между другото, той практикуваше това, което днес е много на мода, манифестираше. Голят манифестира.
Той беше овладял това ментално упражнение, да знае точно какво иска да направи и да отида и да го прави. И това много добре работи. Даже съм чувал, че и в бойните изкуства така го правят. Даже този Конър Макгрегор на времето много го правеше, ама сега не му се получи. Той манифестираше, каза, така ще ти направя, онака, ще те разкъсам, ще те направя на нищо, ще те смачкам, ще те направя на кайма, нали? Така манифестираше. Това е една техника, която така ти изговаряш неща, свързани с бъдещето, които искаш да станат и в твоите думи някак си то се материализира. Между другото, аз смятам, че под въздействието на Святия Дух Господ ни дава откровения и пророчества за бъдещето, но не ги бъркайте с манифестирането. Да не бъркаме Божията воля, която ни се разкрива, която понякога не е винаги най-доброто, което на нас така много ни се иска да стане. Нали? Самуил, като пророкува за пръв път, каза на своя пастрок, че ще бъде унищожен дома му. Нали? Така че няма библейско манифестиране. Но ние някакси по-човешки много ни се иска и за съжаление това е за мен като един неунищожен изполин, който броди също из църквите и учат хората, че ти трябва да манифестираш, да изповядваш и то ще стане. Ще стане, ако е Божията воля. Господ не е хвърчило, което се носи зад нас да ни прави сянка, разбирате ли? Господ не е келнера, който ние щракваме с пръст, манифестираме и той ни носи питието. Много бързо. И много студено и много точно, както сме си го поръчали. Господ е всемогъщия властелин на Вселената, нашия баща, нашия спасител, нашия Бог. И по-добре ние да се покоряваме под неговата могъща ръка. Но Голят беше майстор на манифестирането и той каза, така ще ти направя така. И всички му вярваха. Разбирате ли? Създава се един такъв балон и всички попадат под тази магия на думите на Голят. И всички вярваха, че той ще ги направи на кайма и то си изглеждаше много логично. Аз наистина, както го чете Пламката, си го представям точно като едно митично чудовище, изпълзяло от морето на филистимската войска. Като един змей с неговата люспеста медна броня, който като едно влечуго излиза така и отваря паст и казва, кой ще дойде тук? Бао! Да го изям. И те припадаха, нали, от страх всички и трепереха. Верния Авенир, пълководеца на Божите войски, верният приятел на Саул, не посмя да излезе срещу него. Сърцатия войн Йонатан, който в миналото извърши велика победа, не посмя да излезе срещу него. Този беше хвърлил едно було на неговите манифестации върху цял един народ. Искам да ви кажа, че понякога ние заставаме срещу този свят. Гледаме неговата мощ, гледаме неговата слава, гледаме неговите корпорации, гледаме неговите пари, гледаме неговите медии, гледаме неговите инстаграми, гледаме неговите филтъри, гледаме неговия грим, прическа, нямам какво гледаме. Гледаме неговите лъскави анаболно-стероидни мускули и си казваме, вау! Вече не си казваме леле или убре-дебре, казваме си вау! Еха! Искам и аз така. Може ли? Дай един туториал за грим, така да се намацам и аз. Искам съм хубав. Искам да ме харесват. Моята идентичност трябва да бъде апгрейдната, разбираш ли? Това, което съм аз, не е като там тия изполините в Инстаграм, нали? Те станаха милиардери, бе! С гримове, и с прически, и с продукти, и с не знам си какво. И ние седиме, гледаме като едни израилеви войни този свят и си викаме, кой съм аз какалец, какво правя там? В този страшен свят. Какво става? И така, Голят. Другия герой беше Саул. Саул беше един много интересен човек. Когато за първ път ни се говори за него, се казва нещо много интересно. Казва се, че той е снажен мъж, храбър мъж, от добро семейство, от храбро семейство, от мъжествено семейство и е твърде красив. Твърде красив. Не просто красив. Твърде. Аз не знам какво значи един мъж да бъде твърде красив.
Нали, жена да бъде твърде красива, дето кажеш, стига толкова, нали, почини, нали. Прекалено е това. Разбирам. Но мъж, какво значи да е твърде красив? Саул беше като модел, разбирате ли? Сега чувам, че момичетата много важно е да са високи момчета. Това е някаква... В Америка е 6 feet, в България 1,80 м. Така съм чувал, не знам дали е верно. Звучи кръгло. Аз съм под 1,80 м, но живях в други времена и се уредих. Пък и ние, българите, не сме толкова снажни. С полека ставаме все по-снажни. Но този Саул беше красавец, беше мъжага, страхотен. И гледаше магариците на баща си, които загуби. И тръгна да ги търси, попадна пред един пророк. Пророка каза, не гледа ли към тебе Израиля? Ти ще се възцариш. Според мен всеки един от тези герои си е задавал този въпрос в началото, който ние повдигнахме. Кой съм аз? Каква е моята идентичност? Нали? Голят си е казвал, аз съм звер, ще ви изям. Сигурно. А може и той да е имал хемороиди. Като по-млад. Той беше от този град. И тая случка не се е случила в дълбоката древност. Но искаше да се прави на много страшен. Саул на въпроса, кой съм аз? Когато пророка каза, не гледа ли към тебе целия Израил, той каза, не съм ли аз вениаминец? От най-малкото сред Израилевите племена. И не е ли семейството ми най-малкото от всички семейства на Вениаминовото племе? Тогава защо ми говориш така? Кой съм аз? Аз съм никой. Аз съм от малко семейство. Библията ни казва семейство на храбри мъже. Така. Може би този Ехуд ли, как се казваш, имаше един левичар, който прониза един дебел цар с лявата ръка. Не знам дали помните тази история. И някой смята, че със сигурност е вениаминец, някой смята, че той е от родословието на Саул. Това беше една линия на храбри, силни, хубави хора. Но той беше неуверен. В наше време бихме казали, че е бил комплексар. Сигурно има модерна взета от английски дума, която аз да не знам за неувереност на такъв човек. После младежите могат да ми я кажат. Той беше неуверен, когато беше избран от Бога да води народ, той каза, кой съм аз? Обаче, приятели, стана нещо чудно. След неговата среща с пророка, той си тръгна. И писанието ни казва, че Господ му даде ново сърце. Защото, приятели, срещата ни с Господа, призива на Бога, въздействието върху нашия живот от страна на Господа, може да ни направи нови хора, неподатливи на нашите слабости, неподатливи на нашите комплекси, неподатливи на нашите страхове. Господ даде на Саул ново сърце. Господ дава на мен и на теб ново сърце, когато се обърнем към Него. Аз не знам дали си го получил все още това сърце. Аз едно време го получих, сега трябва да го паза. Ако не си го получил, поискай го от Бога, Господ ще ти го даде. Как става, ще кажеш? Чудна работа. Не знам. Странна технология. Ние сме тук от църквите на пълното Евангелие и смятаме, че в момента на изпълването със Святия Дух се случва нещо интересно. Но Господ може да те изпълни до степен ти да изчезнеш и Той да си пълен с Бога. И това е това ново сърце. И изведнъж ти ставаш нов човек. И Саул стана нов човек. В Притчи 4 глава 23 стих, един от най-известните и любими стихове в Библията, пише повече от всичко друго, което пазиш. Пази сърцето си, защото от него са изворите на живота. Кое е това сърце, което трябва да пазиш? Своето измамливо, човешко сърце или онова новото, което Бог ти е дал? Ние знаем, че нашите сърца, Словото казва, че сърцето на човека е измамливо и много зло. Не е това, което трябва да пазим. Пази своята идентичност, бъди себе си. Нали това казва сега света? Бъди себе си. И в църквата понякога го казват. Бъди себе си. Само бъди себе. Бъди автентичен. Бъди какъвто си. Ето, тази история с Давид, това показва. Не си слагай някакви дрехи, бъди си овчарче, всичко ще е наред. Не. Бъди онзи, който Господ те е направил да бъдеш. Пази онова ново сърце, което Бог ти е дал. Пазиш ли го? Аз искам да ви кажа, че не винаги го пазя. За разлика от вас.
И позволявам в него да се прокраднат съмнения, страхове, гняв, отчаяние, объркване, неверие. Пазиме ли това сърце, което Бог ни е дал? Саул, за съжаление, е един от най-трагичните образи в Библията на призван от Бога човек с променена съдба, който се върна обратно. Не можа да опази онова прекрасно нещо, което Бог му даде. Не успя да опази сърцето си. Но онзи, който е получил новото сърце, има отговор на въпроса кой съм аз. И чий съм аз? Аз съм Божие дете. Аз съм Божий слуга, който живее според новия живот, който Бог ми е дал. И служи според силата на Бога. И изпълнява Неговите заповеди. Това съм аз. Това е моята идентичност. Това съм аз. За съжаление, комплексите, страховете, компромисите на Саул се завърнаха. И той не можа да опази сърцето си. И още когато тръгнаха да го провъзгласяват за цар, писанието ни казва, че той се криеше. Със същото мислене. Кой съм аз? От малкото семейство. И най-смешното и иронично в цялата работа пише, че когато те го трябваше по пророчество да даде Бог, да разберат къде се е скрил, защото той така хубаво се беше скрил, че по естествен начин не могаха да го намерят. И Господ каза, скрил се там между вещите. И те отидоха, фанаха го там скрит. Си го представям така, загърнат с някакви неща. И го фанаха и като се изправи този човек, и те видяха един изполин, един, който с раменете си стърчеше над всички други, красавец, прекрасен, и се възрадваха. Някои го презряха, той после им се разбраха с тях. Но, приятели, новото сърце, което Бог ни дава, ни освобождава от досадната отговорност да градим имидж. Сега, нали не ме разбирате погрешно? Аз не казвам да тръгнем като някакви повлеканчовци, които не са се обръснали, не са се... В смисъл, ако не се бръснете, трябва да поддържате. Сега. Модерно е да има брада човек. Казах, не се бръснат и видях Наско. Много добре му стои брадата. Но тук не говориме, нали, имиджа изобщо за мен нищо не значи, аз ще хода като най-големия повлеканчо. Но къде е твоята същност, къде е твоята идентичност, в какво се крепи твоята душа, твоето сърце, твоето усещане за себе си? И Саул започна да прави компромиси и писанието ни казва, че той заораваше в тия проблеми и не можеше да се освободи. Не можеше да се довери на това, което Бог прави. Все нещо добавяше, все нещо слагаше, все нещо се застраховаше, все вършеше Божията воля, ама на 90%. Между другото, аз понякога си казвам, този човек беше голяма работа. Отиде, воюва, победи и сега там оставил 5 крави и един цар не убил. Голяма работа. Но писанието казва, голяма работа е, приятелю. Това е като гет. Оставил си един великан, ще се върне, ще ти изяде главата, ще стане поповата лъжичка, ще стане жаба, тя ще стане змия и накрая ще стане змей горянин, ще те погълне. До край трябва да се върши Божията воля. И така, той взе да заорава и писанието ни казва, че Господ го отхвърли и каза, аз ще сложа друг, който е по-достоен. Имаше там едни дрехи, които се късаха и така нататък. Между другото, темата за дрехите е една много интересна тема, която се разпростира в цялото писание. Като почнем от Битие, където човека осъзна, че е гол и се покри, и свършим с Откровение, където Бог ще даде бяла дреха. Толкова много има за дрехите, че просто ни е бедна фантазията. Аз влезах много надълбоко в тази заешка дупка и сега трябва с стискане на зъби и усилия да не ви занимавам и да не разводнявам проповедта. Но айде ще ви кажа за Саул 2-3 неща. Свързани с дрехи, защото е много интересно. В края на живота си той се преоблече в други дрехи, за да не го разпознае врачката. Но позна своя приятел Самуил по неговата мантия. Когато озлобен, той искаше да убие Давид и прати една дружина и те срещнаха пророци и пророкуваха, и прати втора дружина и те пророкуваха и накрая той каза, на вълка, що му е дебел врата, защото сам си върши работата, ще хода, аз ще го закола това като яре. И стигна и той при пророците и словото каза, че духа слезе върху него и той пророкуваше и се съблече гол. И цяла нощ стоя така.
Защото има нещо в Божието действие в нашия живот, което премахва нашите дрехи. Не разбирайте достоинството, а недостоинството. И онова, което ние слагаме, за да се направим на нещо, Господ го отнема. И казва, застани пред мен такъв какъвто си, не бой се, аз ще те облека. Ти ли искаш да се обличаш? Дай ми аз да те облека. Не съм по-лош от твоя дизайнер. Аз съм най-добрият дизайнер на твоя живот. И много други неща има, но наистина няма да се отплесваме. Но темата с дрехите е интересна, аз ви съветвам, може да изследвате какво да кажем за Йосиф и за различните дрехи в неговия живот. И така, айде, няма да се отплесваме. Той беше отхвърлен, дрехата на Самуил се разкъса, парче остана в ръката на Саул и той каза, така откъсна Господ царството от твоята ръка и го даде на един по-достоен от тебе. И скоро се появи повод да се разбере, че Саул не е достоен. Повода беше великана от Гет, този Голиат, който излезе и каза, дайте ми мъж да се бием. Кой трябваше да бъде този мъж? Филистимците си избраха представител. Между другото, в нашия текст се казва, че един юнак излезе. Но еврейската дума означава човек помежду. Някой, който застава помежду, някой, който представлява. На английски го превеждат чемпион, ама не в смисъла на шампион, който е победил, а на представител. Ние избираме някой, който застава и той ни представлява и от наше име той воюва. Филистимците избраха Голиат. Евреите седяха, чудеха се и според мен в един момент са почнали да се ослушват, да шушукат и да поглеждат към шатрата на Саул. Кой? Сега плащаме си данъци, нали? Възцарил се е той, по-висок е от всички, има медна броня и той да ходи там да се бие. Но той седеше и не смееше. Сега аз имам една брутална спекулация, която най-вероятно не е вярна. Но се замислям, дали Йонатан не му се е искало да се бие срещу Голиат. Той беше луда глава. Обичаше Бога, беше свестен човек. Словото казва, че с Давид бяха като една душа. Те бяха от един, как се казва, до дренки. От едно тесто бяха замесени. И аз понякога, така като си позволя въображението много да ми фръкне на някъде, си казвам, може би не е искал да засрами баща си. И да, нали, все пак това беше царска работа. Това беше, кой е представителя на Божия народ. Но те достатъчно дълго бяха чакали и се появява Давид. Давид също е интересен човек. Давид, както знаем, е 8-я син в едно семейство, в което съвършеното число 7 вече се беше изпълнило. Баща му имаше 7 сина, прекрасно. Аз пак казвам, като пусна моето въображение, си представям, че може и да е бил някакъв изтърсак. Със сигурност той беше малко. Изтърсак значи дете, което... Какво значи? Такова непредвидено. Изтърсило се там, случило се. Със сигурност той беше някой, който абсолютно никой не го забелязваше. Той си беше в пущинака и си гледаше овцете и когато пророка дойде при баща му да каже Бог ме праща да помаже един от твоите синове, баща му сложи пред него 7 и пророка каза, нито един от тия не е. И баща му вика, не знам. И пророка вика, аз не знам, ама Бог ме е пратил и един от твоите синове ще го помаже и не е нито един от тия. Случайно да имаш друг син? И се каза, верно бе. Викнете го той, колко месеца там е в пущинака. Да дойде. Има още един, извинявай, забравих. Да. Ама той не е за тая работа точно май, ама айде, щом си казва, дай да го викнем. Между другото, не знам дали ви прави впечатление, обаче, когато дойде първия син на Есей, той беше такъв снажен мъжага, малко тип Саул, и пророка си го хареса. Божий човек вика, това ми напомня за нещо. Май ще стане. He is a king material, да го кажем на чист български. Нали? Той става за цар. И Господ каза на Самуил, не гледай на лицето му, нито на високия му ръст, понеже съм го отхвърлил, защото не е както гледа човек, понеже човек гледа на лице, а Господ гледа на сърце.
любимо стихче друго, се казва в контекста на лекото объркване, дори и на пророка. Приятели, тая схема с имидж, искам да ви кажа, е много страшна. Дори Божия пророк може да се обърка. И да каже, това ми прилича, дай него ще го сложим. Господ каза, не го гледай, нито на високия ръст, нито на лицето му. Може и той да е бил хубавец. Защо да му гледа лицето тогава? Висок на ръст, хубаво лице. Обаче Господ каза, не гледай на това. Отхвърлил съм го е същата дума, която по-рано се казва за Саул, че Господ го беше отхвърлил. И затова призва пророка да избере някой друг. И дойде Давид и беше помазан за почуда на всички. Но Словото казва, че човек гледа на лице, а Господ гледа на сърце. И въпросът е ние на какво гледаме. Щом като дори Самуил можеше да се обърка, нормално е ние понякога да се объркваме. Но знаете ли за мен кое е най-страшното объркване? Ако решим, че онова, което Бог ни дава, онова сърце, не е достатъчно и ние трябва да добавяме някакви неща. Достатъчно ли ни е да сме Божии? Ама честно. Или има неща, които ни си иска така някак си да се добавят? Имаме ли нужда от още нещо? Още нещо мъничко, така дето да... Така да ни погали егото, да си кажем, да, сега така. Добре. Нали? Но това е много опасно, приятели. И така Давид беше помазан, но той вече беше подготвен. Той вече беше воювал, той вече беше печелил, той вече беше защитавал стадото. Той вече беше по-достоен водач от Саул на ниво овце. Но Господ каза, докато ти беше там при стадото, аз те избрах да бъдеш пастир на моя народ Израиля. Видях в тебе качества. Видях в тебе самопожертвователност. Видях в тебе отговорност. Видях, че тебе въобще не те интересува ти кой си, звера какъв е. Кой нормален човек ще ходи да се бие с лъв, бе? Заради някаква овчица. Да хапва там и да заминава. Ще разберат вкъщи сега, няма да мра аз. Мисля, аз като умра, какво това ще... Това са едни такива много правилни интелектуални математики, които всеки от нас си ги прави. Но Давид не си ги правеше. Той казва, какъв е той лъв да ми взима овцете? И я ела тук, че ми трябваш. Кефти, прашка, кефти, това е неразбираем, не се зарових в тази заешка дупка. Какво значи хващам го за брадата и там го поразявам? Как се фаща лъв, къде за брадата, как се поразява, не знам. Но пише лъв и мечка. Това са две от тези животни, които, казвам ви, плюс хипопотама и още не знам кое. Ако ги видите в дивата природа, много bueno е ситуацията. Не е добре. Той беше се подготвил. Той беше почувствал какво е в тебе да дойде енергия, да направиш правилното нещо и Господ да те подкрепи. И, приятели, човешката история може да се раздели понякога на две категории хора. Едни, които правят разумното нещо и другите, които правят това, което е правилно. В книгите на Роулинг там за Хари Потър не е хубаво от Амвона да се цитира, но мъдрият Дъмбълдор казваше, трябва да избереш между това, което е лесно и това, което е правилно. Да, лесно е да оставиш да се наеде лъва, но Давид не беше този тип човек. Той беше различен човек. И той каза, няма да стане, разбираш ли? Няма да стане. Няма да ми взимаш овчицата. Сега, между другото, аз искам да ви кажа, как ли се е чувствал лъва гонен от някакъв младеж? Или мечката? Странна работа. Те гонат, разбирате ли? От него всички бягат. Той дебне да не го видят, че е наблизо, да не избягат. Не знам, ние с Дени сме ходили в сафари в Кения. Тя искаше даже да слезе от джипа по едно време.
да се разхожда. Викам, не дей, жена. Обясняваха ни, че китайците не слушали и всяка година по 15 китайци ги изяждат там в този резерват. За съжаление, нали, който не слуша, а те са кинийците мили, нали? Те обясняват, слиза. И тък му искаше тя да слезе и на 5 метра от нашия джип, една опашка се дигна в тревата. А на лъва му трябва един скок само и си чао. Така че той не е свикнал него да го гонат. В смисъл, той се крие, за да нападне внезапно. Той не се крие, защото го е страх от нещо. И аз, добре, спирам в моето въображение, но все пак си представям лъва и мечката, че ми е било странно да ги гони някой. Може би за първ път в живота, нали? Но Давид имаше едно друго мислене и Господ го избра. И го сложи, и го помаза. И стигаме до този момент, за който си говорехме, битката с Голиат. И сега тук има една голяма опасност и едно голямо изкушение, като ги четеме тия истории, да си казваме, нека бъдем като Давид, нека бъдем смели, нека се изправим срещу страховете си и да ги победим. И това е чудесно. Между другото, в тия истории, нали, всеки, нали, повечето хора обичат да се идентифицират с този главния герой, нали, който е Давид. Искам да ви кажа, че аз като чета тази история, знаете ли с кой се идентифицирам? С израилевите войни, които трепереха. Това съм аз. Аз съм този персонаж, който казва, царя ще му даде половината царство, ама то за какво ти е, нали, на отрязана глава? Като те направили на кайма и цяло царство да ти дават, няма значение. И приятели, ако сме честни, всъщност ние сме често пъти в ролята на тези трепетлики, тези славни войни, които седят и треперят срещу опасността. И имаме нужда от посредник, имаме нужда от шампион, имаме нужда от представител, някой, който да застане вместо нас. И в този смисъл Давид не е просто приятен библейски герой, който да ни напомни да се изправим срещу страховете си. Той е един първообраз на нашия Господ Исус Христос. Защото както Давид слезе в долината и се изправи срещу Голиат вместо Израил, така и Господ Исус слезе в Шеол, в Ада, и се изправи срещу смъртта, греха и Сатана вместо нас, за да можем и ние след неговата победа, както израиляните, след победата на Давид, се затичаха много смело напред в атака. Защото техният шампион, техният представител победи. И нека да помним Христа и неговия пример. Приятели, нашата битка вече е спечелена. И Господ казва, нека тичаме на попрището, като следваме начинателя и усъвършителя. Тая дума начинател също е много интересна. Тя не е просто някой, който нещо започва. Тя говори за вожд, за предводител, за такъв точно представител, шампион, който е спечелил за нас. И така, преди да влезе в битката обаче, Давид се облече доспехите на Саул. И между другото, тук е много интересно, защото появи се това момче и дори Авенир и Йонатан да са имали принципно някаква нагласа да се бият и да не са искали да обидат Саул. Времето така вече беше напреднало, както и в моята проповед много напредна, че трябваше да се стигне до някакво разрешение накрая, до някаква развръзка. И това момче като дойде, някакси за всички беше някакво утешение, че ще се приключи с тая ужасна история, ще го заколят това момче и те ще бъдат слуги на филистимците. Но, нали разбирате, понякога като нещо лошо има да се случи и ти чакаш и накрая кажеш да става там, да минава и да се оправяме. Аз така като дете, като биеха инжекции в училище, беше ужасно. Биеха ни инжекции в училище, някакви имунизации, ни събираха ни дълги опашки и ти стоиш, чакаш и просто беше точно това ужасно усещане. И вече до момента, в който влетевеха едни стъклени, такива метални, мощни комунистически инжекции. Затова сме такива здрави сега или болни, не знам. Но това очакване за нещо гадно е много ужасно и като ти ударят инжекции, ти кажеш, жив съм, нали? Та и евреите сигурно си казвали, айде да минава това. И дойде това момче, те казаха да ходи, да се бие там. Но в същото време
И той отиде при царя и царя му каза: момче, няма да стане тази работа. Този е войн от младостта си. Разбирате ли? По линия на имиджмейкинга, на създаването на образ, Голиат беше съвършен. Той имаше репутация, той имаше ръст, той имаше броня, той имаше технологии, той имаше оръженосец, той имаше копие, той имаше гласище, той имаше речник, той имаше проклетии, имаше всичко. Това беше перфектният образ, измислен да застане там и да ги смаже всичките психически. И той ги смаза. И Саул беше смазан, Давид дойде, той към момченце, няма стане тая твоята. Ти разбираш, този от младостта си, той има репутация, трак рекърд, той има победи, само W в неговото резюме. Няма L от английски, wins and losses. Само победи, разбираш ли? Нямаш шанс, ти не си професионалист и излизаш на ринга. Ти нямаш един матч в живота си. Давид вика: царю, честити да ти кажа, имам и аз някой друг матч. С лъв и мечка. Аз срещу зверове съм се изправил. И този ще бъде като един от тях. И Саул вика: върви Господ да бъде с тебе. До тук добре. До тук правилно. И в следващия момент отново неговото покварено сърце излезе напред. Аха, да направи най-правилното нещо и вика: ама чакай да те облека в моята броня. Абе, нали каза върви Господ да е с тебе? Бе, Господ, ма дай да ти туриме са един шлем. Нема се излагаме пред чужденците сега. Да излиза някакво овчарчето калитко там да се бие. Ще поне като ще губиме битката, да бъде достойно. Да го облечеме момчето, поне да прилича на войн. Нали? И аз имам медна броня, спокойно. Ето ти моята. Никой друг няма, само аз, ето ти моята. Каква чест ти оказвам сега? Ти осъзнаваш ли, приятелю? И затиснаха го с тая чест Давид. И той се смачка. И аз казвам: слава на Бога, че това момче имаше това самочувствие да каже на царя: мерси, ама не мерси. Хубава броня, много готино, добре изглежда, ама няма да ми свърши работа, благодаря ти. Това не е за мене. И той го направи скромно, без да унижава Саул. Забележете, той не отказа да я облече. Ако беше арогантен, ще да каже: аз на отхвърлени от Бога, лудеещи, безнеещи царе, дето съм ти свирил на арфичката и знам какви ги правиш. Броните не обличам, мерси. Виж сега как се правят нещата тук, от Божия помазаник. Просто гледай. Нали? Не. Той каза: добре, дай да облека. И беше като някакъв робокоп. И вика: не става. И се облече фалшивата сигурност да се прави на нещо, което не е. Което може би, приятели, е посланието и към нас днес, да съблечем тая фалшива сигурност и да се изправим срещу онова, което е срещу нас. Остана себе си. Но не просто себе си, а едно особено себе си. Онова най-доброто себе си. Себе си в Бога. Това клише, което толкова пъти може би казваме. Кой си ти в Бога? Ти си твоето най-добро аз. Ти си свободен от твоите страхове, ти си свободен от твоите комплекси, ти си свободен от твоя гняв, ти си свободен от твоята завист, ти си свободен от чуждите погледи, които те гледат и си мислят едно или друго. Ти си свободен. Тебе това не те интересува, защото те интересува само един поглед. Благосклонния поглед на Господа. Ти си свободен от страха от твоите противници. Ти си свободен от страданието заради чуждите успехи и твоето собствено нещастие. Ти си свободен от всичкото си мрънкане. Ти си свободен. Ти си в Божията ръка. Ти си като едно новородено бебе. Може да си облечеш своите дрехи и да си ходиш. Той стана отново овчарче. Но това овчарче беше побеждавало зверове с Божията сила и помнеше Божиите чудеса. Не се интересуваше как ще изглежда в очите на слепите. Как ще изглежда в очите на войните, които бяха оплашени и без това тяхното мнение нямаше значение. Застана пред Бог такъв какъвто е и отново се упова на Неговата сила.
И забележете, какъв е Божия начин и какъв е човешкия начин. Човешкият начин беше манифестирането на Голиат. Той каза, така ще ти направя, така ще ти направя. Аз сега го мисля, казвам го и то ще стане. Божият човек гледа назад и казва, Бог беше верен. Бог беше верен с лъва и с мечката. Бог беше верен в Гет, когато пострадахте. Да не ви припомням. Моя Бог е по-велик от вашите богове и той се е доказал във времето. Приятели, Господ ни призовава не да гледаме напред в нашите разпалващи се мечти и желания. Искам това, искам онова, искам да съм с успехи, искам да съм не знам си какво. А да гледаме назад към Неговата вярност и това да ни дава твърдост и кораж да се изправим срещу всяка трудност. И така, Давид се уповаваше на своя опит с Бога, на своя призив, на Божия дух, който беше дошъл с сила върху него. Кой си ти днес? Кой съм аз? Забравен от всички? На сцената пред всички. Ето, аз съм тук на сцената пред нас. Чий си ти? Свой? Подвластен на своите комплекси, на своите слабости, на своите компромиси или Божии? И в крайна сметка Давид не победи, защото намери 5 съвършенни камъка в потока. Не победи, защото откри силата вътре в себе си и беше себе си. Не победи, защото успешно стана една по-малка версия на Саул или по-добре въоръжена версия на Голиат. А победи, защото знаеше на кого принадлежи. И преди да свършим, искам да ви кажа, че знаете ли, понякога по-голямата опасност не е врага, който стои в долината. Не е света и греха, които изглеждат много мощни. А фалшивите дрехи на християнството, които понякога ние сме склонни да обличаме. Тези доспехи на Саул, които можеха да задушат Давид, да го направят един фалшив, изкуствен образ, какъвто Бог не го беше създал да бъде. Да не даде Господ ние в църквата да се преструваме на нещо, което не сме. Как Господ да ни приеме такива каквито сме, като ние не смеем да застанем пред Него и слагаме маски и шлемове и какво ли не и се правиме на облечени в Божието всеоръжие, ама на ушки. И приятели, това е една много по-голяма опасност от врага, който седи долу в долината. Да бъдем неискрени пред Бога, да бъдем неискрени със себе си, да бъдем като Саул. Всъщност, истинската ни идентичност не е онова, което хората мислят или възлагат върху нас, въпреки че понякога това ни тежи точно както доспехите на Саул. Нито онова, което врага казва за нас. Голиат каза, не съм ли аз филистимец, а вие Саулови слуги. А Давид излезе и каза, ние сме Божия армия. Малка поправка. Ние не сме Саулови слуги. Да, ти си филистимец, първата част е вярна. Понякога врагът ще иска да ти даде дори фалшива идентичност. Но в крайна сметка, Давид каза, аз съм Божий и тръгвам срещу теб в Божието име. И няма значение, не само, че няма значение, по-добре да съм овчарчето с торбичката. И така ще дойде Божията победа. Така че, приятели, днес пред нас отново стои този въпрос. Кой съм аз? Чий съм аз? Какъв искам да бъда? Какво ми пречи да бъда това, което трябва да бъда? И вярвам, че Господ ни кани при себе си, хлопа на вратата на нашето сърце, както казва в Писанието. Ето стоя на вратата и хлопам. И който отвори, ще вляза при него и ще вечерям с него. Нека да отворим сърцето си към Бога. Нека да съблечем фалшивите доспехи, които ни задушават и нека се оставим в Неговата ръка. И нека Бог да ни благослови. Нека се молим.